Изминавайки пътя към Университета за национално и световно стопанство, престъпвайки прага му, идва редът да погледнеш отвъд рамките на възможното, да избягаш от сянката, която те следва, и да свалиш маската, за да покажеш своя талант, своята амбициозност, своята креативност, да погледнеш от всички гледни точки и да се впуснеш в усвояването на академичния материал. Ако искаш да се докоснеш до медийния свят, да размахаш журналистическото перо, да се почтеш в света на печата, радиото, телевизията, онлайн медиите, да преминеш през историческата лента на знанието, за да създадеш своя такава, а накрая на обучението си да се превърнеш в онзи журналист, който си мечтал да бъдеш, то тогава УНСС е твоето място. От тази кандидат-студентска кампания катедра медии и обществени комуникации предоставя възможността на бъдещите журналисти и пиари да избират между две специалности – медии и журналистика и медии и икономика. УНСС – устремени към научното, съблюдаващи световното.